Липсваше ми студена вода, която тук има. Липсваше ми сирене, липсваше ми киселото мляко. Защото напоследък много млади хора напускат своята държава и поне си мисля, че чужбина е по-добре и ще печелят повече. Но аз не мисля, че тази идея е така много добра. И на мен, ако се даде възможно, честно казано, бих излезнала, като на студентска бригада, примерно, но не мисля, че бих имала желание да остана да живея завинаги в чужбина. Защото човек, ако има желание да реализира нещо в своя си живот, той може да го направи в собствената си държава. Не е нужно да я напуска. Има една поговорка канадска, значи имигранта, който стъпи на американска земя, първото нещо, което разбира, че улици не са покрити с злато. Те са с обикновени камъни. Да, така се. Второ, тези камъни няма да ги прави американца, ами ще ги прави той. Между приятелите си говорим за това, за зелена карта си говорим и някои викат, какво щастие на този, на който му се падна. И аз викам, защо щастие? Толкова е хубаво да си тук в България, понеже съм живяла в Германия, 4 години съм живяла, но както каза колегата, всеки камък се тежи на мястото. Беше ми хубаво там, но тук е родината. В този проект ние бихме имали възможността да покажем модела, чрез който другите университети, по който другите университети да се учат от нас. Модела на толерантността, който да развием спрямо хората с неравностойно положение, инвалиди, общо казано и хората от други етнически групи. Модела за чисто човешките отношения, чистата търпимост на всякакво ниво. Винаги сме си имали добро поведение към различните етноси, никога не сме се диференцирали. Дай Боже да има и добри условия за хората с някакви недъзи. Според мен проектът не променя нищо в чисто човешките отношения, променя, що се отнася до условията, които се предоставят, иначе чисто човешките отношения между нас те се остават каквито са били до сега. Това няма да промени нещата кардинално и да започнем, примерно, от сега в рамките на проекта да се държим толерантно. Смятам, че съгласите с мен. Да, това е застъпено още от много години насам, нали? Просто проектът е направен тази година или миналата година, точно не знам. Толкова давно беше. Да, не става въпрос, че това променя чисто на финанси. Изконно право на хората с увреждания е да имат равни възможности за по-добро образование. Университетът в Шумен предоставя тази възможност и тя ще стане реалност след завършването на строежа на тази сграда, както и на сградите в Добрич и Варна. Университетът в Шумен е всъщност университет на толерантността, с позитивното си отношение към хората с увреждания и студентите от малцинствените групи. Той създава среда на студентите, която те предпочитат пред това да се превърнат в бежанци някъде другаде. Един такъв благороден и уникален проект, като университет на толерантността, вдъхновява и служи за пример на всички университети. Затова той заслужава нашата морална и финансова подкрепа.